хубави новини. Много интересно беше в Истанбул. Пътува екипът ни. Вчера се върнахме всъщност. И хубавата новина е, че от понеделник, другата седмица, от 19 септември, стартира изключително нов хитов сериал, който за българските зрители със сигурност ще бъде много интересен, много вълнуващ. Body Emma Family ще бъде. Тук виждаме сигурно кадри от, този сериал. Да. Така? Казва се Любов и наказание. Да. И това е сериал, който в Турция държи хитови позиции в всички класации. Българските зрители също ще могат да вече го участват. Очакват с интерес голяма част от тях в много български форуми, пишат, вълнуват се и от нашата лична среща с главните актьори в сериала. Само, Вики, мога ли да те прекъсна? Това героят, който виждаме в момента, мисля, че го гледахме в един друг хитов сериал по нова телевизия. Мисля, че гордата си беше, нали така? Точно така. Така че зрителите знаят добре. Точно така, познават зрителите на нова. Сега ще бъде в ново превъплъщение тук, Мурат Йылдырым. Актрисата, главната, Нургул Ишилче, също страхотно, много Боже, как запомни тези имена. Много е красива, наистина. Прекрасни са и наистина прекрасни и като хора от срещата ни с тях. Да, ти наживо ги видя, пак ли са толкова красиви, колкото изглеждат на екран. Даже повече. Ако питате оператора, пък Нургила е. Само да ви кажа, че в момента пуснах кадри от този сериал Гордата си, който виждаме главния герой, който ще гледаме и в новия сериал. Така е, да, много вълнуваща история между традициите, модерното, изключително заплет. Много вълнуващ сюжет, да. Повече за това ни разказаха самите актьори от първо лице. Как те са видели, ако искате да... Да, искам да видя какво са ти разказали. Айде да видим. Сериалът разказва за едно момче, израснало в планината със своето семейство. После се отделя от семейството си, отива да учи в Истанбул и Америка и работи в Италия. Влюбва се в една градска жена, но скоро след това разбира, че тази любов е невъзможна. След като баща му и брат му умират, цялата отговорност за семейството пада върху Саваш и се налага той да се ожени за жената на брат си. Това е една насилствено наложена сватба. В този момент се превръщам в мъж между две жени, тази в която съм влюбен и съпругата ми. В Любов и наказание моята героиня е много образована и не е жена, която е в нормалните стандарти. Различна е. Малко по-штура е, малко повече обича нощният живот. Всъщност тя не е от характерните героини, които често се срещат в турските сериали. Защото в турските сериали обикновено жените не пият алкохол, не пушат, биха направили всичко за децата си, не биха ги оставили сами. Приличате ли си с героинята ви във филма? Да, малко си приличаме. Има много страст, сила в нея. Всичко изживява с силни емоции, както и аз. В смисъл, че като подхвана една работа, не я оставя наполовина. Върши си работата с цялата енергия, влюбва се и обича с цялата си енергия. Всичко го прави или с много желание, или ако не го иска, с истинско отвращение. В реалния живот и във филма аз обичам да обгрижвам и да поемам отговорност за любимите си хора. В този смисъл аз и героят ми си приличаме. Но в действителност не съм изживял и 10% от това, което е изживял героят ми. Ако вие се озовете в ситуация като тази във филма, бихте ли последвали сърцето си? Да, аз живея само с чувствата. Определено съм от хората, които са подвластни на сърцето. Влюбих се, ожених се, почувствах, че искам дете, направих си. Не се получи между мен и съпруга ми и се разведохме. Каквато работа пожелая сърцето ми, не я работя. Вики, аз мисля, че голяма част от успеха на турските сериали е точно, защото разказват едни истински истории, в които има много любов, много чувства. Глупости. Мислиш, че защото са много красиви мъжете и искаш следващия път ти да отидеш да вземеш интервю в Турция с турските актьори. Сега ги говориш просто е такива. Да, наистина много хубави мъже има факт. Ама и жените не са. Жените са красиви. Така е. Оператора ни казва, че се влюби в актрисата. Оператора ни се влюби до уши. Върна се, нали? Ще гледа, той каже, че никога не е гледал турски сериали, но започва от
понеделник по Диема Фемили. Със сигурност и аз ще бъда пред екрана. Със сигурност ще бъдеш не само пред екрана, ще бъдеш в ефир другата седмица, когато ще разказваме за нашето пътуване на част от екипа ни, Елица, Зейнеп, Кремен, аз. Бяхме в Истанбул един уикенд лятото и беше вълшебно. Ти обаче също имаш великолепни преживявания, снимки от Истанбул. Така че ще дойдеш заедно да разказваме. Със сигурност. Това ще е другата седмица. Благодаря ти, Вики.